Скъпи приятели, обратен клуб в България, драги съмишленици от България и света, което ще нашата идея за по-добро бъдеще за родителите в България. Уважаеми членове на инициативна група за бъдеще в България. На вечерието сме на един от най-светлите красиви християнски празници, Рождество Христово. И имам честа и удоволствието да се обърна към вас с най-добри чувства и благопожелания. Рождество Христово е прекрасна възможност да се замислим за отношенията с близки, приятели и хората, които работим, защото подобни мисли ни правят по-добри. По-добре ни правят и делата, когато помагаме хората с увреден дух, които имат нужда от това. В традиция края на всяка година се прави равносметка за свършеното. Отправяме си благопожелания. Изминалата година, която е първата, най-активна година, ще я запомним началото на нашата кампания за реформа на Съюза на България. Това не е просто кампания. Това е борба за промяна на една остаряла система, каквато е система, просмуканото кости от авторитарно управление на Степанен. Система, изградена от един самозабравил, некадърен управник, който в продължение над 50 години сява страх и подчинение, информационно затъмнение, заблуда, пресметливи дейности и тоталитарно управление. Тази система, наречена Съюза на науките в България, защищава интересите и любовете на този неудачник и неговото послушно отражение. Сега вече, време е вече, сами да вземем съдбата в своите ръце, да прекъснем тази злоупотреба с властта, да прокараме светлина на нашите души. Макар с увреден дух, ние не сме дуетни. Ние не сме стадо овце. Ние не сме кукли на конци. Ние не искаме власт. Ние искаме демократичен устав, свободно мислещи, прозрачно управление, равноправни членове с увреден слух нашата организация. Не е тайна, че нашата инициативна група бъдеще за науката в България се бори с сурово действие за прилагане изискванията на Конвенцията на ООН за защита на правата на хората с увреждане прямо на граждани с увреден дух. Работата на нашия екип е голямо предизвикателство, който иска обединяване и усилията на всички нас около основната мисия. Реформа се започва чрез сваляне от власт Васил Панев. Макар трудно, понякога болезнено, постигнените резултати ни дават самочувствие на хора, които не знаят, които не само знаят, а какво искат. Имат знанията и коража да постигнат. Не е тайна, че ратифицирано от Народното събрание 26 януари 2012 година Конвенция за защита на правата хората с увредението не важи за хората с увреден слух от страна на един самозабравил властник, Васил Панев, който живее светлинни години от хората с увреден слух. Знаете, когато ние се обединяваме за добро, се случи. Новата 2014 година ще бъде много важна за всички членове за Съюза на науките в България. Ще решава за тяхното бъдеще.
предстои да направим важен и отговорен избор, чрез който имаме шанс да променим своето настояще и да работим за по-добри дни, за висок стандарт на нашето семейство. Не е тайна, че събрахме 1500 подписа от първата подписа, който Панев изкарва фалшиви. Може да се фалшиви за него, защото той години наред получава субсидии от държавния бюджет. Фалшив брой членове на ТГП, повечето, които не са плащали членски внос над 3 години. Някои от тях вече мъртви души. И такива, които отдавна живеят, работят извън чужбина. Къде отиват тези пари от Държавния съвет? Само за фестивали, туристически събори, лагери. Защо предприятията труд, собственост на ТГП потъват и разпродават? Или Васил Панев си е едноличен собственик. Защо 90% от хората с увреден слух са безработни, мизерстват, разчитат на социална помощ? Защо нямат нужната професионална квалификация и образование? Не е тайна, че разясняваме ежедневно правата за задължението на членовете с увреден слух спрямо европейски нормативи, български закони, съгласно самия устав на нашата организация. Защо години наред никой за нищо не ги информира? Те живеят в страх и манипулация. Защото по места районните организации ги принуждават координаторите своя подпис отказа насилствено, което противоречи не само хартата за човешките права, противоречива на хуманизма, общо човешките ценности, морала в българското общество. Не е тайна, че благодарение на нашата борба активно за нашите реални действия, постоянство, нашите писма, срещи, успяхме да допринесем пускането на 712 хората с увреден слух. Васил Панев направи така, че да ни поканя кръглата маса. Макар че ние бяхме там, това е чиста дискриминация прямо нас. Ние извършихме наше проучване за потребностите, мненията, мисленската маса, различихме техническите възможности, адаптиране за член 112 с хората с увреден слух, а Васил Панев неговото определение присвоиха нашия труд. Къде е демокрацията, свободата, словото тук? Нека ясно заявим, че Васил Панев е управител на съвет на Съюза на културата в България, чиито членове назначават постановлено. Не може да ни представлява. Единствено пълноправно участие на всички членове с увреден слух може да регламентира неговото съществуване. Настоящото обращение към вас бих искал да благодаря усилията на всички от нашия екип, всички съмишленици, приятели, всички хора с увреден слух,